Виж тази врата е залоста. Значи, вие искате да си играят с топката магистра. 108. Е тази врата. Е там. Аз паднах от там мислеч. Тук ти видя баща си за първи път. Да, хаким. Тук е някой спомен си. Видал съм го на клипче. Any moment. Тук е падна зомбито. Ота! Where are you? Трябва да възвърнеш ключа от някакъв... Халф. Ние трябва да възвърнеш ключа от... Тук хорихме, Ники. Не, тук не сме хорили. Тук бахме, Ники. Виж? Бахме тук, където вземи ключа вчера. Там врата е тук. Трябва да възвърнеш... Трябва да възвърнеш ключа, пише retrieve the key from някаква халф. Трябва да възвърнеш ключа от някаква стая. С тия палки. От това стая не знам. Трябва да възвърнеш ключа, не ти топче. Ще го възвърна, ама сам да го не... Пак обикалях, пак не ме изправя. Никито, брат, късмет само бяга. Айде, отида на правилния път. Пък, нарочно умрях и пак не ще направя. Тук някакъв сектор. Кино 696 обейде. Може ли си го? Не, това ме ги най-виде. То само стижи... Играем си. Супер работивам тук ще. Играят си. Мамо, как го превъртя твоето. Направо фанзър, иди им прави. Гюнай. Това е бой, това играеш. Това е бой. Не, ще зарежа батерия. Сбърх печетвам тук, брат. Не се зарежа и батерия. Там аз съм виж. То само да че ги зарежда. То свири. Защо отвори? Beautiful face. Again. Тук ме страхува. Има шкафчета. Отвори ги. Никто би да знае, че направим това с бас. Има такива подчета. Стави. Ако бях на млезата, ще да хвърля стола. Юча! Баланс! What are you doing? Баланс! Ти ще сплашиш него. Да. Да бе, стряска всички повече, после не знае какво. Само седи и тихо защо ме това, само изнъж красиво. Ай, стига! Има кръв на приема. Кой е? Ооо! Моля дед беше там на пианото. Как се забила бутилката, видя ли? Все още разглежда. Чака там се нарочно, скрия се и го чака. Ама бе! Сейвинг. Добре. Сега ще има сейвинг. Виж моля на пианото, няма вече. Но ясно. Да не знам. Щом пише сейвинг. То не че не всяка ли е трапеза. Да, но... Чакай! Какво са? Филче, Ти първи път го виждам той. Гледай го ти части, гледа ли си? Ти части. С кръвта на пише гледа. Мисля, аз на това съм гледал почти всички части да видя какво представлява цялата игра. И ми тръгва. И съм гледал само до... Гледал съм само до частта, дето... Да, и да му изкоча зомбите. Да. Гледал съм до 6-та част. През 1943-та нещо е станало. За последните в юни. Това вече го разбрах, че е Тумори. Погубиха дали са ги убили. Резултатите и написи. Това са дошли тези зомбите. Не, то тумори. Кой го поставя? Не знам, тук не съм... Още от една част, дето отиде с случая с полицая. Не знаеш, дето... Аз там вече съм... Там съм гледал. Да, и аз повече не съм гледал. И аз ти.
Его? Свърши ли? Още. Ама бе. Ари, бе. Играем. Не си времето. Много мъртви хора. Луди хора, О, брата. Exit! Yes! О, но. Братча, ако не екзита беше затворен, така не съм цялата болница. И съм заклещен, има екзит пред мен. Има да се работят на прашата сила, с пълна сила, брат, правиш карта и чупа на карта. Пето! Звезда, гуца. Мъртво. Правиш това. Стресна, ма. Ама дай. На котката. Окей. Яу. Пиши етикет, както се в моята си. Може ти с третриката. Едното тук, другото тук и другото е тъй. Или да се направи и ти. Тук и за лекция. Ама бе. Ще да разпоръчам. Добра. Че беше тук. Той е. Да, не се сещаш. Мисля, че не си бил. О, някаква кружка. Нека се вратват. Как се чувстваш като? Бата ми? Ниско помещение. О, няма нещо. Виж как това ръсуваме за там. Много пак е. Аре бе, само врати ли има тук? Айде, поръчаме. Ой, гой. Поръчаме ние с колко още да играем да почнем. Ой, затвори, Ники. От? Айде, поръчаме просто не иска на моите да почне да играем Низя у нас. Каналите да си нахли. Кулач! Ей, куша! Заключено. Да, като изчакай, че не наистина на дръжката. Трябваше да направиш шмук през вратата. Не мога да ме ги отбягай надалече. Сега бе. Спайдикет. Сега ти процент. Ай, какво да направя? От Тумора, дето е видял филма, да избега. Ема бе. Между пак намери пътя това. Не ми отвори вратата, бе. Да, Никито. Не си гледай. Намереш път сюда, винаги без да знаеш къде трябва. Аз проверих на път, не беше затворено. Беше заключено. Тъй, че... Пасата. Аре, 5000 сумки не е време. Няма дяс. Ама Ето, Спайдермен. Падна. Как падна? Това само ама гони. Изпочвайте. Малко. Къде трябваш да ходя? Аз забравих пътя. Трябва. Как се baby. Да, ма нали това Тук не си ходим. Пътя просто не да. Може да и сака изкарате, после пак изкарате. Още се скина. 60 спикай. Дучи, денс. Ари бе, сега се гледам. Аз съм сирома. Сирома си? Стой надо дойм, след това пак не намаля. Обаче да позорите мислиш? Той че не намаля, боже не му заплати. Гол! Ето филм откъде са прожектира. Този да прожектира много. Получава стана форма. На третия етаж. Всеки трябва да. Това да намериш бата си. Но това чайто без дебрака, не излези. И видял на дето на решетки справише и ти. Трябва да отучиш там и да отидеш горе. Трябва да се върнеш. Майко. Защо да ти правиш тези решетките? Майка. С дебрака. Се изям, брат. Трябва да ходиш сега. Върни се. Ама бе. Да! Бах, то спиндермен. Върни се, да, върни се. Всяко